Щях да подарявам по 15 евро на месец, без дори да разбера. Наложи ми се да преподпиша договор с мобилен оператор. Изрично казах на служителя, че не искам никакви допълнителни услуги, дори да са безплатни. Бързах. Прегледах договора по диагонал. Подписах. По-късно реших все пак да го прочета внимателно. И точно това ме спаси от огромна грешка. Оказа се, че са ми включили около 10 допълнителни услуги. Безплатни за по няколко месеца, а после такса от по 1-2 евро за всяка. Нито една от тези услуги не ми трябваше. За щастие имаше опция да ги спра веднага. В противен случай след 3 месеца сметката ми щеше да набъбне с около 15 евро на месец. И тук идва изводът. Винаги четете внимателно, особено дребният текст. Ако няма да ползвате нещо, спрете го веднага, защото днес е безплатно, а утре неприятна изненада. А на вас случвало ли ви се да откриете такса, за която дори не сте подозирали? Напишете да в коментарите, ако сте се изненадвали неприятно от договор.